И за да се убедите, че наистина най-красивите изпълнителки са тук в тази класация, ще покани и следващата. Тя е с нас от самото начало и всъщност беше нашия втори гост през далечната 2012 година. Каня на сцената ослепителната Цвети Радойчева. Цвети! Цвети, между другото, успя да стане майка в нашето предаване. Дъщеря и вече е голяма. И Цвети продължава да е част от тази класация. Благодаря ти. Сега една песен, в която се пее как е хубаво да се влюбим в София. Ние сме влюбени в Now 10 плюс 2. Започваме.